На 25 октомври в местните избори имат право да гласуват българските граждани, които са навършили 18 години към изборния ден, не са поставени под запрещение, не изтърпяват наказание и лишаване от свобода. Имат регистрация по постоянен и по настоящ адрес на територията на страната към 24 април и поне единият от адресите е в общината или кметството, в което ще гласуват.